Здравейте! Днес правим втори опит за присаждане на астма зелено на зелено. Причините да не ни се хванат присадките могат да бъдат много, но най-често срещаната е това е засушаването на лозата по време на присаждането. Когато ние присаждахме тази лоза преди 2 седмици, заваля дъжд, но това се оказа крайно недостатъчно. Трябваше да я полеем хубаво, за да предизвикаме по-голямо сокодвижение и да може лозата да ни подхрани присадките, ето ги къде са изсъхнали. Когато я присаждахме, ви обясних, че правим това присаждане на второто междувъзлие, за да имаме шанс да направим няколко седмици по-късно, ако ни се хвани лозата, да направим ето тук още едно присаждане. Подготвили сме си и калемчетата, ето ги. Ще използваме на този калем ето тази заспала пъпка, а на следващия калем ето тази заспала пъпка. Тук искам да ви покажа, че ето такива пъпки с такова развитие не могат да се прихванат, нито пък ето такива. Затова ползваме само заспалите пъпки и трябва да е пръчката, която ползваме, трябва да е достатъчно вдървена. А е така, като връхчето да не е мека. Връхчето не става за присаждане, въпреки че на него имаме заспала пъпка. А сега да продължим към самото присаждане. Ето ни го. Страхотен клин, но нямаме прихващане. Ето. Страхотен клин, страхотен калем, но присадката ни е изсъхнала. Дори ще ползваме ето тези найлончета, защото са много хубави и разтегливи. Първото, което трябва да направим, е с ножче да махнем ето тези пъпки, които са бутнали. След това режеме до тук. Разцепваме и си правиме обичайния клин. Подготвихме си я. Ето да обърнем внимание пак как се прави самия разцеп. Или тук може би ще е по-удобно да покажа. Ето. Разципа се прави срещу пъпката. Ето така е позициониран ножа. Сега правиме клинчето, като пъпката, която ще използваме на клина, трябва да е от другата страна. Не от тази, а следваме последователността. Пъпката, която ще ползваме, ще бъде от горна страна. Позиционирахме си калемчето. Като тук много важно е напасването на камбиалния слой. Ако присадката и основата не са ни с еднаква дебелина, трябва да гледаме камбиалния слой да се пасне от към страната на пъпката. Ето тук. Или ако пъпката ще ни е от тая страна, ето тук. Обърнете внимание на калемчето, в коя посока е подострено и как от едната страна е по-остър клина, а от другата не сме стигнали до сърцевината, а от едната цялата сърцевина ни се показва. Топваме си го във водичка, за да го почистим, и изтръскваме задължително. И сега прививаме с тиксо и започваме да работим по следващото калемче. Привързахме си калемчето и същевременно направихме клинчето на следващия калем. Ето, искам да ви покажа колко хубаво сме го паснали. И как трябва да пасваме точно камбиалния слой от към страната на пъпката, ако калема ни е по-тънък от подложката. Ето така, за да може лозичката да ни изхрани пъпката
и тя да тръгне. Сега прививаме и него и сме готови. Двете ни присадки са готови, като тук привихме дори и отгоре с найлонче, за да намалим сокодвиженията. Изпарението искам да кажа от тук, от разреза ни. И сега, понеже вече сме края на юни, това присаждане може да го направим най-късно до края на юни. Температурите са доста високи и затова ще им сложим и ни калпачета, за да ги предпазим от горещото слънце. Цилиндърчета от обикновена хартия. Трябва да ги махнем след 3-4 дни, когато вече ни се е прихванала. Ги махаме и виждаме резултата. 3 седмици след второто присаждане вече се вижда и резултата. 2 от 3 не е никак зле. Само тази ни е изсъхнала. А тези двете се развиват страхотно. Сега е момента, искам да ви покажа и една лоза, която ми се хвана първия опит. Как се е впило на елончето. Искам да ви покажа кога е точно момента на сваляне на найлона. Всъщност найлона няма да го сваляме още, а само ще го разслабим и ще го ползваме пак, ще го привием пак. Ето, тук най-добре се личи как започва да ни се впива найлончето. И също така, ето тук, това найлонче не сме го развили на време. И вятъра ни е щупил филиза. Сега започвам да развивам и найлончетата на тази лоза. Развих найлончето, спойката ни се е получила много добре и мога да я оставя сега тази лоза така, без да я осуквам, но за всеки случай ще изложа пак леко найлончето, ще я привия, за да може да я държи, ако излезне по-силен вятър, да ни я щупи, както тази тук ви показах, че ни е щупина. Също ще направя и с тези, а с тази още не, защото тя току-що и е бутнала пъпчицата и все още не е се впил найлона. Привих си отново найлончето, този път доста по-хлабаво. Както казах, на тези още няма да им го махам, защото те не са се впили. Само е на тази ще си го привия. Всъщност може просто ето така да ни го развиваме на цяло. Отпускаме го. Ето тук може би се вижда още по-добре как е започнало да ни се впива. Ще си го разхлабим. Ще си го привържим пак. И не забравяйте да привързвате ето растите за тила, защото вятъра много лесно ги чупи. Ако видеото ви е харесало, може да ми сложите един лайк и се абонирайте за канала ми. Ще снимаме още доста интересни видеа. Чао!